Опа! Здравейте, хора, аз съм Юлиан и такова с това с това сега ще ви го покажа. Ето тук, ето го. Този стомемате не ви казах как точно да изтеглите интрото. Значи сега ще ви го покажа. Пишете на текст да го намеря къде е. Не слушам с някой друг. Кой това? Чакайте само малко. Да кажем и това. Ето тук, виж. Не. Значи, ето като отворите това нещо е тук, където излиза ви, ето. Значи, да изпуснете и това отгоре, както го виждате. Ей това. Тук тя 4 квадратчета, нали са един? Да, 4 квадратчета, натискате там. Трябва да е 6400 хикс 360 MP4. Натискате сваляне, аз няма много свалям. И така, чао, хора.